Падам си по теб. Скъпа ли е? Скъсахме преди 3 месеца и днес се замислих. Заболя ме, но сега това е минало за мен. Добре съм, дано и ти да си добре. Така, това е. Какво си въобразяваш, че правиш? На какво ти прилича? Унищожаваш останките от достоинството си буква по буква. Ей! Чакай, просто пишех най-обикновено съобщение, нали е? И какъв е смисълът? Никакъв. Забрави ли, че ти изневери с най-добрия ти приятел? Това не си ли ти? Сега да, защото не бих забегнал с жената, която накълца сърцето ти на ситни къщета с тъп нож. Аз го преживях. Пробвай и ти. Как са оценките за момента? Храната 8 от 10, дамите 4 от 10. Тъпо е, когато сандвичите са по-хубави от жените. Зависи колко съм гладен. Внимание! Бие моя сандвич. Да, току-що съзрях съдбата си. Браво, но опашката ще е дълга цял километър. Усмихна ми се. Нищо не може да те спре да бъдеш с онзи, за когото си създаден. Върви, заприказвай я. Омайя, покани ме на сватбата. Ако е писано да се запознаем, ще стане от само себе си. Да, както с другите жени, с които си се запознал, така. Не, тя ще е различна. Мамо, тази кола е била в таинствен свят. Виж лепенката. Виж ти. Обаче няма въпросителна, само някакви странни врътки. Много са тайнствени, нали? Мамо, там дали има извънземни или динозаври? Може извънземните да са ги докарали. Може и татко да е там. Това са мостри. Имаме бюджет и ако успеем... Ще успеем. И още как. Купони за пица. Или фокус групи. Здравей! Ето я съдбата ми. Насам. Казах ти, пак ще се срещнем. Да, само че без да се запознаете няма да стане. И усмивката й. Двойно по-широка е от... Стъпила е върху гвозди. Това означава нещо. Получаваш безплатни билети за всякакви събития. Чудесна работа е за сега. Запиши си имейла ми. Готова ли си? Така. C. Andersen, една дума. G1S и .com. С. Андерсен, G1S и .com. Да. Андерсен с и накрая. Това явно е съдба. Такива неща не стават. Помисли. Това значи нещо. Някой го е предрешил. Иди да я заговориш. Аз съм Бен, ти си жената на мечтите ми. Омъжи се за мен. Ще стигне и аз съм Бен. Това беше съдбата. Петте причини да ви се възхищавам са. Номер 5. 2 часа е. Идеалният момент да ви уплашат до смърт. Ей, яш малкият. Днес съм рано на работа. Ще ти приготвя същото като вчера. Става ли?
Какво? Татко, обича ли фъстъчено масло? Кой не обича? Добре, заповядай. Мамо, Какво? така не съм печен. Добре. Как тогава? И аз те обичам. Здравей, Клои. Здравей. Закъснях. Джим тук ли е? Да, дойде. Матчът започва в 9, Чарли, не в 15. Да, съжалявам, Джим. На магистралата стана катастрофа. Така е, Джим. Отнеми половин час да стигна. Аз живея наблизо. Ще го имам предвид, но помнете, ако някой играч го няма, няма и матч. Ясно? Добре. Благодаря ти. О, Джим е душичка. Как върви обучението? Всички са много мили. Според Джим било страшен трамплин, така че съм много доволна. Чарли! Чарли, докладите за летните партита? На бюрото ти, в папка с надпис «Летни партита». Добре. Оправих ти и правописните грешки. Работно добитче си ти. Разкажи ми за себе си. Вал, много извинявай. Тежка нощ си изкарала. Не, просто Люк вече е мъж. Не ми позволи да го целуна при автобуса. Стигни се, няма да ти е леко. Да. Петте причини да ви се възхищавам са... Ще познае. Писал си на тайнственото момиче и тя изобщо не ти е отговорила. Писах и нощес. При това беше много късно и... Да. Ако не ти отговори до обяд, значи си отсвирен. Да поговорим за Аргумонт. Добре. 4. Виждам по 1000 непознати на ден, но едва когато видях вас, осъзнах, че съм сам. 3. Виждам поезия в душата ви. 2. Виждам светлина в очите ви. И 1. Спирате ми дъха. 4 неща, които трябва да знаете за мен. 1. Не съм и никога няма да бъда играч. 2. Не съм търсил секс онлайн. И 3. Правя страхотен сос песто. 4. Вярвам в истинската любов. Благодаря, че ми го показа. На никого нямаше да го покажа, но... Какво мислиш? Мисля, че или най-свестният на света, или голяма беля. Да. Остави, няма да му отговоря. Това ли казах? Дами, преместиха срещата с Опърла и има някои промени и... Какъв е този аромат? Нарича се шеф съм ти, мога да ти бъда майка, а ти си знай мястото. Как се побира на етикета? Райан, мисли бързо. Така. Браво. Миличка, кафе с мляко и 2 бучки и захар. Остави, аз ще си сипя.
Джим явно не е тайният ми обожател. Да, но кой е той? Прекрасни са. Твои ли са? Пратиха ми ги. Няма картичка. Явно е грешка. Имаш таен обожател. Би било толкова романтично. Няма ли да се притесниш, че... Така ще разваля всичко. Гейм 1. Добре. Познавам ли те? Колин! Тя е. Пише ми. Писала ми е. Няма начин. Има начин. И какво? Ами, не съм го отворил още. И какво чакаш? Хайде! Добре, да видим. Познавам ли те? Това ли? Какво лошо има? Това е много основателен въпрос. Не прелива от ентусиазъм. Но е начало. Вече и отговариш? Да, точно това правя. Не, но съм заинтригуван от теб. Това не е ли едно много добро начало? Колкото по-скоро ме опознае, толкова по-добре. Не, но съм заинтригуван от теб. Това не е ли добро начало? Пет причини да ти отговоря. Слушай. Номер 5. Не съм имала таен обожател и избрах да повярвам, че не си психар. Първата играшка. Директна е. Прекрасно. 4. Мога да изям огромни количества песто сос. 3. Харесва ми как пишеш. Това е добро. Виж. 2. Защото ме накара да се чувствам жива. А номер 1? Номер 1. Ще ми се да вярвам, че и аз вярвам в истинската любов. В 10-ката? Имаш право. Почакай. Проблемът е, че не знам нито кой си, нито как изглеждаш, докато ти явно знаеш коя съм аз. Честно казано, малко е зловещо. Така е. Ще й пратя снимка. Не, без снимки. Ако се издъниш и те разпознае на улицата, ще те набие. Прав си. Така е.
Накрая пише: не съм готова да се срещнем, но искам да те опозная по-добре писменно. Отдавна преди да се появи Це Андерсън, всъщност, далеч преди това, първата ми любов беше мис Джаксън, учителката ми в 6-ти клас. Чули голямата новина? О, вау. Сълзи, да не би да... Малко. Не знам какво правя. Разказвай. Кажи новината. Ами, Здравей, съседки. повишиха Клоуи. Джим хареса идеите й за маркетинг. Заради обучението? Безумие, а? Сигурно си много щастлива. И шокирана, и не знам къде съм. Все едно, готова съм. Клой, ако ти трябва нещо, питай Чарли. Всички така правим. Така, какво ще кажеш да те изведа на обяд в 1 часа? Добре. Уха, тя ще излезе с мен. Прането малкият, ела си го вземи. Нали знаеш какво да правиш? Не само ти си падал по учител. Аз хлътнах по този и по математика. Господин Дънкън. Кратко описание. Съвършен. Оказа се, че има и продължение. Крадеш от магазините. Най-добрият ми приятел е кучето ми Бауи от Дейвид. Има едно синьо и едно кафяво око. Първата ми работа... Имал съм много жени в главата си. Бях дете суперзвезда в главата си. Аз бях атлет звезда. Глупости. Десерт обичам пай. А ти? Кой не обича? Кой е гениален? А, да, аз. Да, точно така. Добър си почти колкото мен. Какво те вдъхнови? О, онлайн връзката. Именно. Благодаря много. 2, моля. За теб. За мен ли? От кого? От тайният ти обожател. Тоест от мен. За благодарност, че ми редактира офертата. Благодаря, Клоуи. Прекрасни са. Притесни се, защото казах тайно обожател ли? Така ли? Всъщност, май си имам. Нищо особено, само си пишем. Колко вълнуващо. Ще се видите ли? О, не. Боже, не. Не, още може би никога. Не знам. В събота организирам малко парти у нас. Ела, ще дойдат. Готини мъже. Ами, гледачката е извън града този уикенд и... Чакай, нали в събота Люк ще спи у нас? За пръв път чувам за това. Сега го реших. Чарли ще дойде. Супер! Расти те напусна отдавна. Време ти е вече. Доста те тормозя за експеримента Це Андерсън, но как върви? Много романтично. Често си пишем, вече започваме да се опознаваме. Странно, но готино. Тя звучи доста различно от външния си вид. Как така? По-забавна, по-земна. Сякаш си няма представа колко е хубава. Дано ти не звучиш както изглеждаш. Най-странното е, че откакто започна това, където и да отида, сякаш виждам нея. Маргарити. Наистина е тя. Да не реши, че я преследвам. Стегни се, тя не те е виждала. Вярно, точно така е. И да седна при нея, няма да разбере, че съм аз.
Какво правиш? Не знам, не знам. Искаш да се разкриеш? Познавам те, това ще стане. Тук ли искаш тя да се запознае с сродната си душа? Прав си. Всъщност да се махаме. Да отидем. Боже, съжалявам. Толкова ужасно съжалявам. Ще ви платя химическото чистене. Ще ви купя нова риза. Не се тревожете. Нека ви почерпя. Не може ли кафе? Утре. Не се познаваме. Ще се опознаем на кафе. Знаете ли, в събота вечер съм поканила приятели. Елате и вие. С удоволствие. Бен Мартин. До събота, Бен Мартин. Нямам търпение. Приятно ми беше. Съжалявам. Малко ми е хладно, но нищо. Приятно ми беше. Става интересно. Това беше различно. Чарли, ти дойде. И носиш пай. Извинявай, не осъзнах. Какво парти? Да, нали ти казах? Какво е това? За жените катинарчета, за мъжете ключове. Ако съвпаднат, сте двойка. Или каквото решите. Тематичните партита на Клои са върхът. Ще го взема. Благодаря. Не ми каза, че е за необвързани. Иначе щеше ли да дойдеш? Донесло е пай. Каква къща? Ти как... На втория ми братовчете работи в Лондон и ме помоли да я пазя. Нищо не ми взе. Късметлийка съм, нали? Здрасти. Здравей. Може ли? Да, разбира се. Разходи се. О, жалко. Съжалявам. Дано извадиш късмет. Съжалявам. Това денят на пая ли е? Кой им каза да носят пай? Клои? Клои? Здрасти. Аз съм Бен Мартин. Да, когото залях с Маргаритата. Да, точно така, да. Донесох ти пай. Някой го взе. Еха, вторият за вечерта. Но кой не обича пай? Да. Партито не е толкова интимно, колкото очаквах. Тематично е. С повече хора е по-весело. Катинарчета и... Да, катинарчета и ключове. Започваме ли или... Доскоро. Добре, ясно. Ето го там. Извинете. Да сте били на такова парти преди? Не съм имала удоволствието, а ви? В колежа ходих на едно за Хелуин. Темата беше любимата ви посуда, но си мисля, че това едва ли се брои. Аз съм Бен. Често изглеждам глупаво, точно както в настоящия момент.
Аз съм Чарли. И ако някой изглежда глупаво, това съм аз. Донесох пай. Аз също. Не се шегувам, донесох пай. Сериозно? Да. Изобщо не изглеждате глупаво. Напротив, изглеждате чудесно. Благодаря. Но очевидно сте пиян. Не, уверявам ви. Иначе щях вече да стоя върху масата и да пея някоя никому неизвестна песен с цяло гърло. Например? Ами най-вероятно не е нужно да казваш, че ме обичаш на... Дъсти Спрингфилд, обичам го. Как? Това е лудост. Дъсти в Мемфис за мен е Силният албум в света. Да. Приятелки ли сте с Клои? Да, заедно работим. А вие? Честно казано, мислих, че това ще е първата ни среща. Целта е това да е първа среща за много двойки. Не, среща с начало, среда и край. Рано е. Ако имате късмет, може и да има край. Здравейте. Здравей. Забавлявате ли се? Говорихме за Дъсти Спрингфилд. Нов освежител за въздух? Не. Забавляваш ли се? Много, но още никой не е отворил катинара ми. Опитай. Да, ще пробвам. Да видим. Така. Не. Чакай малко. Не, няма да се получи. Да, не. Двамата пробвахте ли? Не. Не, всъщност не сме. Хайде, не се срамувайте. Добре. Да видим. Така. Стана! Добре. Внимание, първата ни двойка. Снимка. Добре. Има си правила. По-близо. По-близо. Усмихнете се. Отлично. Аби ще ви я изпрати. Само ми дайте имейл адресите си. Добре. Да видим кои други са един за друг. И сега какво? Пай? Ами да, никой друг няма да го яде. Да хапнем по едно парче. Всъщност, аз ще си тръгвам. Ти остани да опознаеш Клои. Тогава за мен беше удоволствие, Чарли. Наистина беше ми приятно. Изглеждаш свестен, Бен, така че... Ето. Остани си такъв. Благодаря. Здрасти. Забавлявахте ли се? Да, ядохме 3 различни вида пица. Еха. Здрасти. Благодаря, Вал. За любовният ти живот съм готова на всичко. Как мина суарето? Не беше соре. Дойдоха 300 от най-близките приятели на Клои. Абсолютно изтезание. Темата беше катинария и ключове. Не е лош начин да разчупим леда. Някой разчупи ли твоя? По-скоро не. Чарли. Имаше един мъж. Бен. Но е луд по Клои, така че... Един свестен не ти ли дава надежда? А и онзи с имейлите? Да. Момчета, хайде. Мамо, не искам да си тръгваме. Пак благодаря. Няма нищо. До скоро. Какво прави с нощи?
Бях на парти. Срещна ли някой интересен? Няма да ти кажа. Това значи да. Все едно, познаваш мъжете, никога не се обаждат. Може да останеш изненадана. Гейм 1? Клоуи? Чарли е, тя е на съвещание. Какво да предам? Чарли, която донесе пай? Бен? Здрасти! Не знаех, че си асистент на Клоуи. Не съм, просто аз дигнах. Извини ме, трябва да си извадя кръка от устата. Добре, давай. Ето ме пак. Какво пропуснах с нощи? Само неподражаемите ми остроумия. Пя ли пиян? Уви не, минах на 7-Up. Аз пък мислех, че ще те викат на бис. Затова ли си тръгна? Ще предам на Клоуи. Тя знае ли номера ти? Сега ще ти го дам. 323 555 0184. Ясно. Ще се чуем, Чарли. Мъжете все така казват и не се обаждат. Чао, Чарли. Чарли? Чарли, седни. Какво става? Предложиха ми работа в Чикаго. Чикаго? Каква работа? Президент по маркетинга в Аргомонт. Боже мой! Какво отговори? Че приемам. Заминавам след месец. Вау! Поздравления! Така се радвам за вас. О, Чарли, не. Съжалявам. Съжалявам. Просто... Сега за кого ще правя прочутата лазаня с песто? Люк толкова обича момчетата и... Няма да изгубиш приятел, ще спечелиш повишение. Ще говоря с Джим днес след обед. Джим мисли, че съм асистент. За Джим всяка жена е асистент. Ти знаеш повече от всички тук. Джим включително. Всички го знаят. Нищо не обещавам, но ще се постарая. Невероятна си. Но какви мислиш, че са шансовете да успееш? Каквото е писано, ще стане. Нищо. Извинявай. Не исках да чакам следващия, а вече закъснях. Не се тревожи. Имам билети за матча до вечера. Ела с мен? Не, тази вечер съм с Люк. Да му се не види. Всички сте заети. Надявах се да прекарам добре. Защо не заведеш Бен? Бен. Бен! Забравих да му се обадя. Лошо. Реванширай му се с билетите. Здравей, Люк. Тук ли работиш? На 7 съм. Така ли? Да. Не е достатъчно, за да работиш тук. А знаеш ли къде мога да открия Клоуи Андерсън? Всички са в конферентната зала. Еха. Много е готино. Какво е? Таинствения свят. Парка ли?
Не си ли бил там? Не, наблизо имаше един, като бях малък, но не ме заведоха. Било страхотно. Топките се търкаляли нагоре, колите се движили сами. Няма начин. Има. И как става? Това му е тайнственото, затова е готино. Да. Мистерията. Мама щеше да ме води миналото лято, но хванах шарка. О, Шарк. Вмънячи се, откакто видя лепенката миналата година. Като свещения грал е. Здравей, Чарли. Здрасти, Бен. Значи малкият е твой. Само от 7 години, но ще го задържа. Добра идея. Мамо, чувам те. Знам, че ме чуваш. Обеща да ме води това лято. Ще дойдеш ли? Да. Да, ще дойда с вас. Никога не съм ходил. Ето, да не забравиш. Даваш ли ми го? Сериозно? Добре. Благодаря, малкият. Браво! Благодаря ти. Няма защо. Мамо, може ли да си копирам дупето? Само ръцете, кълпазанчо. Добре. Светлината ще те опари, пробвал съм. Не споменавай таинствения свят, иначе няма да те остави на мира. Никога не забравя. Спокойно, аз също. Освен това ми дължиш някой припев на Дъсти Спрингфилд. Внимавай, може да ревна всеки момент и да се унижа публично. Вие защо сте все заедно? Готов ли си за матча? Ами да, готов съм. Добре, да тръгваме. Забавлявайте се. Благодаря ти. Чао. Люк, време е да си вървим. Отдавна не бях гледал такъв матч. Благодаря ти, че ме покани. Разбира се. Бен, готови ли сте вече? Не мога да реша. Да поръчам аз. Да видим. Добре ли четеш мисли? Добре. Лингуини с пиле и повечко песто сос. Песто. Без лингуини, само пиле, с зеленчуци и по-малко песто. Благодаря. За мен, както е в менюто. Благодаря. Не ям въглехидрати. Отслабвам. Нима се тревожиш за теглото си. Идеална си. Какво ще смяташ, че знаеш за мен? Знам, например, че си умна, амбициозна, много способна, но вероятно ти е малко по-лесно, защото си красавица. Продължавай. Според мен, въпреки красотата, късмета и многото ти приятели, ти всъщност искаш само едно, а именно истинска любов. Но ти е трудно да намериш точния човек, защото повечето свестни мъжете мислят за недостъпна. Твърде красива за тях и съм готов да се обзаложа, че дори не се пробват. Затова си решила да промениш подхода и да бъдеш романтична, за да видиш къде ще те отведе тази промяна. Как се справих? Доста добре. Ами? Да. Странно. Сякаш Бен ме познава. Сякаш е надничал в душата ми. Чувствителните мъже са така. Мисля, че за пръв път мъж ме харесва заради вътрешното ми аз. И да е чувствителен, и да не е чувствителен, движи го това отвън. Не знам, Вал, този май е различен.
Напоследък не си споменавала фантома на имейлите. Да, защото спря да пише. Може да е зает, да е заминал. Може да е твой ред и да те чака. Стига, Вал. Това е лудост. Имам чувства към някакъв мъж, за когото не знам нищо и който може да се окаже абсолютно всеки. А имам дете, за което да мисля. Не бива да допускам непознати мъже в живота му. Кога ли си го правила? Все едно. Ще скъсам с артбой още сега. Срещнах един мъж. Колин, това ще ти е интересно. Отце Андерсън. Беше ми приятно да си говорим, но трябва да продължа напред. Срещнах някого в реалността и го харесвам. Мъжът от партито и е най-добре да се концентрирам върху него. Дано ме разбереш. Всичко най-добро. Це. Харесваме. Няма да се вижда с други. Поздравления, брато. Успя? Разбирам те отлично, звучи ми свестен. Действай. Успех, Це. Бен се обади, ужасно развълнуван. Ще ме води в Джошуа 3 за уикенда. Вълшебно място е. Ще ти хареса. Какво има там? Ами, парк в пустинята. Има кактуси, диви цветя и прекрасни дървета. Звездни нощи. Дано спрем да пазаруваме. А ти какво ще правиш? Ще се срещнеш ли с тайния обожател? Не. Току-що го отрязах. Мога да те запозная с куп мъже. Плюс онези от партито. Не обичам такива срещи. Как очакваш да срещнеш някого по интернет? Да отидем на двойна среща. Аз и Бен, и ти, и някой много готин. Само, че ако ще тръгваш пак по срещи, ще трябва малко да те освежим визуално. Какво? Какво ще правиш след работа? Джим, нали помниш Чарли? Леле, не съм бил толкова шашнат от 69-та година. Клои, запознай ме с... Чарли? Еха, не е за вярване. Това комплимент ли е? Стига да искаш. Как да не иска? Боже мой, Чарли! Майко мила! Клоуи е много добра. Не я слушай, всичко си има. Клоуи, аз съм наред. Операция Чарли тръгва по срещи и започва. Какво ще правиш утре вечер? Мамо, хубава си. Радвам се, че те заснежиха. Освежиха, но благодаря ти, скъпи. Знаеш ли, дори се чувствам хубава. Ще ми доведеш ли нов татко? Отивам на среща, не на пазар. Много жалко. Ей, знаеш ли какво? Някой ден може да имаш нов татко. Но за сега най-важното нещо е, че много, много те обичам, нали? Знам, мамо. И няма да връзваш гледачката. Добре. Стара е. Чарли, това е Гейб. Гейб, приятно ми е. Клои ми разказа за теб, но все пак дойдох.
Гейб е адски забавен. Здравейте, много съжалявам, че закъснях. Здрасти. Чарли, изглеждаш невероятно. Клоуи каза, че сте променили нещо. Аз съм Бен. Гейб, Приятно ми е. не ми хареса как я гледаш. Ти теб ли предпочиташ да те гледам? Харесваш ми. Дай 5. Кой е гладен? Аз. Не умея да въртя спагетите. Как го правиш? Моменто. Ето как го правим в Сицилия. Как се въртят спагети? Вземаш вилицата и захващаш ето така. Когато пастата е на вилицата и я въртнеш хубаво, тогава вече ядеш. Браво! Браво! Чарли има разкошен 7-годишен син. И какво работи? Всъщност, в мечтите си Люк играе за Доджърс, но за сега само се учи как да хвърля. Аз не съм най-добрият учител. Бих помогнал, но разплаквам децата. И възрастните. С удоволствие ще науча Люк, ако искаш. Не е редно да те моля. Не? Защо? Шегуваш се. Не? Сериозно? Щом искаш, на него много ще му хареса. Разбрахме се. Какъв мъж? Бен е чудо невиждано. Кога ще говорим за мен? Да, разбира се. Гейб, какво работиш? Преподавам чар. Шегичка. Да, ще си взема хляб. Не беше ужасно, нали? Не съм сигурен, че Гейб е подходяща за Чарли. Нямах време за нещо по-добро. Докато срещнеш принца, целуваш куп жаби. Но ти вярваш в истинската любов? Вярвам в късмета. Поне в моя живот винаги е било така. Онази вечер каза, че искаш само едно – истинска любов. Не, ти го каза вместо мен. А и да я искам, това не значи, че вярвам, че съществува. Не си много романтична. Не. Но това е. Да. Да. Чарли излиза с идиоти? Запознай ме. Не мисля. Чарли е свясна, мила, добра, любезна. Идеалната жена. Само циник като теб и трябва. Внимавай. Невероятно. Може би е най-добре да излиза с някой като теб. Това пък какво значи? Ужасно я харесваш, а дори не излизате. Мога да имам гадже и приятелка едновременно. Какво лошо има? Давай! Глупости. Както и да е, как е Клоуи? Тя... просто е абсурдно секси. Какво да ти кажа? Но си мисля, че не умее да споделя на живо. Моля? Снощи беше съвсем различна, отколкото когато си писахме. Съвсем различна, просто объркан съм. Онлайн е едно, лице в лице е друго. Обречен си. Нищо подобно, нищо подобно.
Цяла нощ будувахме и търсихме НЛО. Първият час беше забавно, после ми доскоча. Бен запали огън с клечки. Голям бойскаут е. Пекохме целувки, но го накарах да изяде моите. Не ям захар. Любимата ми част. На връщане ходихме по магазините. Бен, здравей! Плъмтят ли ти ушите? Поздравявате. И аз него. Но Люк все пита кога ще го учи да хвърля топката. Чули това? Да видим какво можеш. Хвърляй силно. Добре. Не беше зле. Беше много зле. Хвърлям като мама. Не е вярно. Аз съм я виждал да хвърля. Ти си далеч по-добър от мама. Ще ви чакам на пейката. Добре. На твоите години не хвърлях толкова добре, но се упражнявах много. И за 2 години станах добър. Или поне приличен. Ела насам. Виж сега. Обърнато Л. Слагаш топката между пръстите върху това кокълче и прихващаш с палеца. После засилваш ръката от това бедро. Насочваш я и гледай над главата. Ето. Така. Опитай. Гледай сега, мамо. Гледай, гледай. Имам предчувствие. Хвърляй сега. Първи урок. Роден съм за детски треньор. Хайде пак. Хвърляй сега. Да! Ужасно съм ти задължена. Шегуваш се. Чудесно беше. Люк е страхотно хлапе. А ти си страхотна майка. Не, че любопитствам, но... Къде е таткото? Ами... Напусна ни. След първия рожден ден на Люк. И... не контактува с него? Той губи. Люк също, разбира се. Поне пак ходиш по срещи, нали? Точно сега обаче съм в застой. Глупости. Ти си страшен улов. Заслужаваш страхотен мъж. Някъде там е. Знам, че ще го откриеш. Браво, малкият! Браво! Изненада. Бен, така ме изплаши. Какво правиш тук? Нали Чарли ще ни черпи? О, забравих. Всъщност, има много работа. Ще си поръчам нещо тук. Вие вървете. Приятно прекарване. Сигурна ли си? Да, вървете. Добре. До вечера остава, нали? Абсолютно. Ами добре. До скоро. Чао. Добре, кажи ми, кой е най-любимият ти тъжен филм? Тъжен филм? Тетрадката, защото игра Джена Роландс. Великолепна беше. Да, ами комедия, коя ти е най-любимата? Добре, не ми се смей. Първо ми отговори. 16 свещи. Много го обичам. Шегуваш ли се? А десерт, кой ти е любимият? Пай? Разбира се. Вече говорихме за това. Вярно е. Ами... любимият ти детски спомен? Любимият ми детски спомен? Любимият ми спомен... Сериозен въпрос. Ами, може би... Как с баща ми карахме колело на плажа сутрин. Само двамата. Добре. Мой ред е... Давай. Любим цвят? Синьо.
Любима група? Beatles? Сериозно? Да. Звучиш изненадана. Твърде старомодно ли ти се вижда? Не, мислехте за фен на Стоунс. И си права, но ако трябва да избера само една група, ще е Beatles. Интересно. Чарли доста се е сближила с твоя човек. Какво? Не, те са приятели. Направи услуга и тя я връща. Значи си свободна за обяд? Спокойно, аз черпя. След 5 минути идвам. Любим момент през последните 3 месеца. Партито на Клои, където се запознах с нов приятел. Бургери и картофки. Да, госпожо. Много благодаря. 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 Какво? Единственото не в чинията, което би изяла Клои, е краставичката. И за нея не съм сигурен. Ако не се движи и цветът му е разпознаваем, ще го изям. Ето такива жени обичам. Благодаря ти за Люк. Но внимавай, накрая ще реши да те кани да си играете у дома. Нищо, ще го уча на баскетбол. Здравейте! Излязохме да хапнем по нещо. Нали ни каза, че си много заета? Ами, Нали знаеш, от много работа може да стане скучна. не може така, нали? Да, сигурно, явно не може. Ами, чао, Чарли, Клои, Райан. Бен, Чао, Бен. след вас, дами. Чудя се какво те движи и мотивира. Какво те вълнува, какво цениш. Наистина държа да знам. Може би аз не те интересувам чак толкова. Това не е вярно. Интересувам се от теб. Така ли? Да? Кой е любимият ми цвят? Какво? Любимият ми цвят. Червено. Всъщност е синьо. Любимата ми група? Бен Фолдс. Бен Фолдс? Не. Къде играех в детската лига? Откъде да... В дясното поле? Това защото отидох на обяд с Райан ли е? Не. Той е никой, само колеги сме. Не става дума за Райан. Както и да е, съжалявам. Знам. Да гледаме някой филм става ли? Коя ти е любимата комедия? Имаш ли 16 свещи? Ще проверя. Пет причини да съм пълна неудачница. Помниш ли ме? Не го прави, Чарли. Събудиме рано в неделя, дано има защо. Познай кой прати имейл на Артбой с нощи. Анджелина Джоли иска да имате дете. Це Андерсън. Събудиме, защото Клои ти е писала? Никога не съм ми давал онзи имейл. Очевидно защо. Нали? Да, и какво? Щом заряза интернетното ми аз, защото хареса истинското. Изневерява ти? С теб. Класика. Не е смешно.
Всъщност е доста смешно. Добре де, какво направи? Скарахме се, но беше нещо съвсем незначително. Не подозирах, че е сериозно. Не и за теб. Артбой трябва да се запознае с Це Андерсън лично. Веднага, преди нещата да се усложнят и да я загубиш. Нали? Да. Радвам се, че пак ми писа. Време е да се запознаем лично. Моля те, кажи да. Добре, съгласна съм. Устройвалите утре в 1 часа след обед на масите в Скайлайт. Значи, не мислите, че съм луда? Чарли, ще се видите на публично място, посред бял ден, спокойно. Но ако ти заприлича на Ханибал Лектър, бягай. Да не знаеш как изглежда след толкова имейли? Не искаше да прати снимка. Аз също, честно казано. Какво пък толкова? Аз ще отида. Наистина ли? Да? Искам да го видя. Добре. Как си го представяш? Ами... Висок, малко пораздърпан, добри очи, одухотворени. Точно така. О, и готино дупе. Естествено. Не мога да повярвам. Ако е толкова свестен, колкото звучи, не е трябвало да чакаш. Ами ако е тук? Не искам да знае, че си ми бодигард. Добре. Сега ще ида да огледам витрините, после ще седна. Ако е зле, кихни 2 пъти и веднага ще те спася. Добре. Пак съм в 6-ти клас. Обожавах 6-ти клас. Чао, Чарли. Ще се видим в офиса. Заето ли? Не. Благодаря ви. Госпожице Андерсън. Бен, ти си бил. Да. Це Андерсън. Това съм аз, Бен. Защо го направи? Просто толкова много неща си казахме онлайн, че сега изведнъж ми се стори, че за пръв път целувам истинската Це Андерсън. Защо не си при масите? Какво има? Аз просто... Картината взе да се изяснява. Да, може да се каже. Не се ли досети? Не. Горещ зелен чай, поръчах и китайско. Пиле без въглехидрати. Благодаря. Бен, как намери имейла ми? Чух, докато го даваше на приятелка и си го записах. Чакай, знам, че не е редно и че
Изглежда шантаво, но не съжалявам, защото се запознахме. Клоуи, когато те видях да минаваш по моста в парка, бях запленен. Вятърът развяваше русата ти коса и бялата ти рокля. Приличаше на истински ангел. Бен, трябва да ти кажа нещо. Почакай, само почакай. Да? Не? Добре, кажи му да не тръгва. Идвам да се разпише. Колин беше: чакаме едни документи, ако не отида да подпише, ще ги върнат. След 5 минути се връщам, нали? Пий си чая. Вече изглеждаш по-добре. Сега идвам. Изчакай ме. Милъце, съжалявам, че не дойдох днес. Постъпих зле и съжалявам, ако съм те наранил, но осъзнах, че двамата с теб изживявахме просто една фантазия и че е доста глупаво да си правим илюзии, че реалността има някакъв шанс срещу нея. Да продължавам ли? Тайният обожател иска да остане таен. Чуй това. Знай, че завинаги ще си останеш в сърцето ми и че никой няма да ни отнеме споделената радост. Клоуи, къде остана? При Джим. Имаше въпроси за клиентите. Артбой не дойде ли? Не. Оплашил се. Всичко е тук. Миличка, съжалявам. Не си виновна ти. Макар, че с него така и не се срещнахме, ми се струваше, че го познавам. Говорихме си за толкова много неща. Разбирате ли ме? Да. Дано поне това е било истинско. Клоуи, нали не каза на Бен за срещата днес? На Бен? Не, разбира се. Радвам се. Унизително е, не искам никой друг да разбира. Дами, съвещание в конферентната зала. Какво става? Аз съм само вестоносец. Да те застреляме ли? Много е сладка. Май взе да ме харесваш, работно добиче. Наречи ме пак така и ще те усъкатя и то с огромно удоволствие. Да. Ще я сваля. Ще си го отнесеш. Не разбирам. За 5 минути си тръгна. Оставила ми е бележка. Какво изобщо значи трябва ми време да помисля? Какво е това? Знам ли, че и трябва време да помисли, например? Нали каза, че всичко е наред? Може, но въпросът е защо пак е писала на Артбой? Отбор събрали сме се, за да кажем довиждане на Вал, която напуска слънчевите игрища на Лос-Анджелис заради ветровитите простори на сивия и мрачен и студен Чикаго. Новата ти униформа. О, благодаря ти. Точно това ми трябваше. И ме вталява. Поздравявам и заместника на Вал и държа да кажа, че макар, че имаше немалко достойни играчи отвън, от които да избера кандидат, накрая реших да повиша член на нашия собствен отбор. В крайна сметка, така е редно, нали? Кажете добре дошъл на новия директор по маркетинга на Game One, Райан Бърк.
Джим е идиот и не те заслужава. А ти заслужаваш повече. Исках да видя какво ще стане преди да ти кажа, но могат да си заведа човек, за да движи офиса. В Чикаго? Студено е почти като на Северния полюс, но ако търсиш предизвикателства, помисли си. Вече ми липсваш. И ти на мен. Клоуи, още ли работиш? Да, Впечатляваш новия шеф? теб трябваше да повишат. Когато 2 пъти не получиш каквото искаш, изведнъж си свободна от очакванията си. Чарли, онзи с имейлите. Не ми се говори за него. Знам, но... Няма но. И секунда повече няма да отделя за този мъж. Но знам едно. Ще ме помни. Сигурна съм. Да. Клои, Бене, трябва да поговорим. Просто обади ми се, когато си готова. До чуване. Здрасти, хлапе! Какво става? Свещената фланелка. Освен това, ми е късметлийска. Гледай. Благодаря ти, Бен. Правиш твърде много. Това е нищо. Всъщност имах нужда да видя 2 усмихнати лица. Особено онова малкото за батичкото. Готов ли си? Да видим какво можеш. Хвърляй. О, почти! В стил Харлем Глоубтротърс. Не ги знаеш, но Медуарк Лемън беше магьосник на игрището. Браво! 2! Браво! Ела и ще му липсва, ако заминем. За какво говориш? Вал ми предложи работа в Чикаго. Може да приема. Чакай. И ще заминете? Не съм казала на никого. Не и на Люк, но... Чакам първо всичко да се уреди. Ами... Добре. Това е... голяма изненада. Все още не съм си събрала багажа. Да, знам. Малкият ще ми липсва. Да, и ти на него. И каква ще бъде новата ти работа? В хотели Аргомонт. Сериозно, с Колин им пращахме мостри за местния им сайт. Може да ни наемат за нещо доста голямо. Наистина ли? Да? Ще кажа на Вал за това. Тя положително може да помогне. Нямах това предвид, но ако ни наймат, може да се окаже в същия град, нали? Браво! Браво, отбор! На 3 мотото на Game One. 1, 2, 3. В отбора няма аз. По-силно. В отбора няма аз. Почивка.
Здрасти, хубавица. На мен ли говориш? Резервирах маса в кафене Пиколо. Браво. Чакам те долу. А, така. Добре изглеждаш, Чарли. Благодаря, Райан. Какво става с теб и Райан? Знам ли, все ме води на обяд. Забавене. Повече от Бен? Чарли, колкото до Бен, мисля, че е отреден за някоя друга. Защо го казваш? Ако един мъж всъщност не те вижда, за да не развали фантазията, която си е изградил за теб... За Бен ли говориш или за тайния ми обожател? Не исках да насоча разговора към себе си, но, Клоуи, нали знаеш, че Бен е нещо специално? Да. Такива мъже са голяма рядкост. Не прави нещо, за което ще съжаляваш. Да. Опитвам се. Вал, кога да замина? Вчера, например. Да. Благодаря. Нямам търпение. До чуване. Получаваме аргумент. Не. Да. Сериозно? Да. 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 Чарли казала на Вал, тя прегледала мострите ни, харесала ги и ни назначила. Успяхме, Бен. Обади се да благодариш на Чарли. Не. Ще отида да й благодаря лично. Сега се връщам. Добре, чудесно. Толкова бързо стана всичко. Днес си тук, утре те няма. Знам. Добре, че имаше толкова много желащи за апартамента. Здрасти. Радвам се, че те хванах. Исках да ти благодаря за всичко, което... Не, Вал го направи. Радвам се за вас. Да, аз също. Значи, наистина заминаваш? Да, след партито за сбогуване няма връщане назад. Да, предполагам. Познай къде ще водя Люк на път към Чикаго. Къде? В таинствения свят. За рождения му ден. Боже! Така ще се радва. Ще откачи. Да можех да видя това. Приятен път и сбогувай си с Люк от мое име. Гушни го от мен. Скоро ще играе в Доджърс. Ще му предам. Грижи се за себе си, Бен. Добре. Благодаря ти за изпращането, Клоуи. Желая ти успех. Благодаря. Благодаря ти. Чао. Да се пазиш. Радвам се да те видя. Мразя Чикаго. Тъпо е. Никога не си бил там, а цял град не може да е тъп. Може. Върни се и огледай да не сме забравили нещо в стаята ти. Добре. Благодаря ти. Клоуи, какво има? Всичко наред ли е? Знам кой е тайният ти обожател. Какво? Чарли и Бене. Бен? Онова, което мисли, че обича у мен си ти. Той знае ли? Казвам първо на теб. Нека това си остане така. Имам още много работа, така че довиждане. Не. Благодаря. Добре. Значи съм си пишел с Чарли. Как е станало? Може да държиш на дребните подробности, но си пропуснал една. Фамилията ми е Андерсен. Не е Андерсън, като на Чарли. Ц. Андерсън. Бен, не искам да бъда груба, но с теб не сме един за друг. Да, знам.
ти си най-милият мъж, с когото съм излизала, но истината е, че трябва да бъда с някой, който е като мен. А аз с някой... Който знае кой е любимият ти цвят и обича Пай и Доти Спрингстин. Дъсти Спрингфилд. И който вярва в истинската любов. И в момента сигурно вече заминава. О, Боже! Клоуи! Клоуи! Съжалявам, трябва да тръгвам. Честит рожден ден! Благодаря ви. Знаеш ли какво си пожелах? Да, Ако кажеш, няма да се сбъдне. според кого? Не знам, но така казват. Добре. А ти какво щеше да си пожелаеш? Хайде, мамо, кажи ми. Изпуснахте ги! Добре. Благодаря, госпожо. Госпожо! Знаете ли как се стига до тайнствения свят? Мамо, виж, тайнствения свят. Благодаря, мамо. Това е най-хубавият ми рожден ден. Пристигнахме. Наистина сме тук. Знам, миличък. Отдавна си представяш това място. Само, че не искам да се разочароваш. Няма. Хайде. Тичай, аз ще те настигна. Мамо, виж. Не ми казвай. Динозавър. Не, куче. С две различни очи. Бен! Бен! Здрасти, малкия! Съжалявам, че се изсипах така. Обаче си имам покана. Яко. Ще си поиграя с кучето. В късмета ли вярваш? Или в истинската любов? Мисля, че вече вярвам в комбинация от двете. Така ли? Хубаво. Мамо, познай. Желанието ми се сбъдна. Да дойдем тук ли? А, да. И това. Идваш ли? Хайде, момче. Гледахте "Падам си по теб" с участието на Бриджит Брана, Шон Патрик Фланари, Кристин Скот Бенет, Ким Роудс, Конър Гибс, Майкъл Кларк Дънкън и други. Ролите озвучиха артистите Нина Гавазова, Даниела Сладунова, Ася Братанова, Димитър Иванчев, Светозар Кокаланов, Стефан Сърчеджиев Съра. Преводач Илияна Велчева. Тон режисьор Цветомир Цветков. Режисьор на дублажа Димитър Кръстев.